Купих си ги всичките. Просто нямаше как да не ги взема. Като видя нещо бляскаво, особено сенки за очи, няма да спя, докато не си го купя. Ако все още не сте разбрали, това е Crystal Jelly Glaze Stick на Shiglam. Или с други думи, желирани сенки под формата на стик. Знам, че звучи откачено, но от видеята, които видях, просто изглеждат брутални. Затова днес ще ги пробваме, за да видим как се държат на кожата и ще сложим всички цветове. Ето така изглежда опаковката им. Имат малко предпазите очи. И сега момента на истината, дали наистина са желирани, както показват във всички видеа. Погледнете ги! Това е най-странната консистенция на сенки, която някога съм виждала. Първият цвят се казва Rosy Gem и изглежда ето така. Има розов отблясък, а наживо дори леко оранжавее. Следващия цвят, който ще пробваме, се казва Aura Bliss. Изглежда ето така. То е малко по-кафеникаво розов цвят, макар и на камера да изглежда доста жълтеникъв. Като ги слочнем всички на ръката, ще ви ги снимам и с задната камера на различни светлини, да ги видите как изглеждат. Следващия цвят е Starlit Silver. Ето го и него. Искам само да видите колко много рефлектира светлината. От името му очаквах да е доста по-сребрист, а на тази светлина изглежда по-скоро като цвят шампанско, което на мен всъщност много ми харесва. Следващият цвят е Golden Girl. Ето го и него, типичният златист цвят. Със сигурност не е толкова рефлектиращ, колкото този, но все пак е доста красив. Предпоследният цвят е Fuchsia Fun. Доста по-тъмен от останалите. И не случайно оставих за накрая най-интересният цвят според мен, а именно Lilac Luster. Към само да го видите как рефлектира синьо. Погледнете го. Това може би е цветът, който най-много ми харесва на мен. Ето ги и всички на тази светлина, вече слочнати. Ето ги със задната камера, като според мен така изглеждат доста по-пигментирани. Side note. Само на мен ли ми идва, като ги гледам да ги отхапя? Изглеждат толкова апетитно. Направо ми идва да си намажа цялото лице с него. Може да ги ползвате дори и като хайлайтър. Ай, забравих да кажа. Не си ги, че са толкова прекрасно изглеждащи. Нямат мърдане. Буквално ги търкам с всичка сила и те не мърдат. Ако не са ви впечатлили с визията си до сега, със сигурност може да ви впечатлят с издържливостта си. Ами какво да ви кажа, освен да тичате да си ги купувате, защото наистина са уникални и струваха не повече от 8-9 лева. Аз нямам търпение да ги ползвам в някоя бъдеща визия, така че ако искате да видите нещо направено с тях, може да пишете долу в коментарите и ще се видим в следващото ми видео. Цуки!